Добър ден, добър вечер, добро утро, което си изберете. Здравейте от мен, Роксана. Днес ще ви разкажа за мостовете на Медисън. Автор Робърт Джеймс Уолър. Книгата е издадена за първи път през 1992 година, а през 2014 година на български е издадена от издателство Лабиринт. Превод Емилия Масларова, художник на корицата Виктор Паунов. Когато прочетох книгата, скокнах веднага от леглото да запиша пресните си впечатления, а на суровите записи по гласа ми се разбира, че съм плакала. Доста си поревах всъщност. С едни такива зърнени, плътни сълзи, които свитото ти отвътре същество изтласква, за да не се удави. Клише е да кажа за историята, че е разтърсваща, емоционална, раздираща и прочие. Не, че няма да е валидно в случая, то за това са и клишетата. Но за мен ще е по-автентично да ви я разкрия с мои собствени изразни средства. Надявам се да прочетете книгата, ако вече не сте я чели, да усетите това, което изпитах, да дори и друго, различно. Всеки от нас преживява нещата по негов си начин, не абсолютно непознат за другия, но все пак най-вълнуващите са нюансите от основните цветове. Правя си хубаво ароматно кафе в специалната ми чаша с куче и сядам да ви разказвам. 8 август 1965 година. Почти 60 години от тогава. За мен са много любопитни взаимоотношенията между хората и поради тази причина на първо място за мен се откроява, че още тогава се усещало своеобразното охладняване, отдалечаване на хората един от друг, макар и не толкова плътно осезаемо, като днес. Апропо, имало ли е период от време, в което ние човеците наистина сме били близки, търпеливи един към друг, отзивчиви, разбиращи и отворени към другия? Робърт Кинкейд, изчезващ вид идалго, скиталец по самотата си. Свободата е неговият начин на живот. Свободен от тежкия съвременен багаж, който ни затиска. Разбил умствено и физически собствените си окови. Затова образът му е така романтично идеалистичен, обграден от светъл ореол. Привлича читателя към себе си, дори по-смелите от нас дръзват да живеят като Кинкейд. Останалите само ще мечтаем и през книгите ще отскачаме за малко от другата страна. Любима ми е тази свобода в героите. Взимаш си фотоапарата, обуваш си удобните дънки, яхваш раздрънкания пикап и потегляш по широкия път. Ако имаш и едно куче за другар, си късметлия. Франческа отваря дверите към мечтателството. Мечтите от младостта, дръзки и закриващи с големината си облаците, които с времето стават толкова мънички, че можеш да ги заровиш. И само вечер, прехапвайки устни, изкопаваш в ума си и се чудиш дали са били просто фантасмагории или е можело да ги осъществиш. Кой да знае. За 4 дни двамата изживяват романс извън рамките на общо приетото. Извън ума, извън сърцето, извън самите себе си. Както Кинкейд казва, мен ако питаш, и двамата сме вътре в едно друго същество, което създадохме заедно и което се нарича ние. Всъщност не сме вътре в него. Ние сме това същество. Изгубихме самоличността си и създадохме нещо друго, нещо, което съществува единствено когато сме заедно. Господи, да ние се обичаме. Обичаме се дълбоко и безумно, както не е обичал никой друг. Цялата красота и романтика ме провокира лекичко да съм цинична.
ще си позволя да преместя историята тук и сега. Да си представим, че не е книга, а реалността. Как би изглеждал? Имаме един мъж на средна възраст, който не иска да поеме отговорността да създаде семейство. По-хашлашки казано, ветър говее на белкон. Харизматичен Казанова, който разпалва огън в умовете и слабините на разочарованите от семейният живот домакини, каквато е и Франческа, жената на фермер. Правят горещ и продължителен секс, една-две вечери и след това единия си обира партакешите и продължава към авантюристичния си живот. Другият ще се усмихва тъничко при спомена в скучните дни, на които се е обрекал. Добре, обаче аз не искам тази история. Вие можете да изберете също. Избирам онази, в която автора ми нарисува с дуби любовта, която дори и след тях двамата приема някак физическа форма и започва да живее през други хора. Третият, който са създали, тяхната любов, се издига над Франческа, издига се над Робърт. Видях, че авторът е написал продължение на книгата, дори две. Танго, която излезе през 2008 година от издателство Унискорп и бе преиздадена наскоро, 23-та година, от издателство Лабиринт, и Безброй далечни пътища, която е издадена 2021 година от издателство Лабиринт. Озадачих се какво повече може да се случи с тях двамата. Дали пък няма да се разказва именно за следата, която оставиха с любовта си и влиянието й върху близките на Франческа. Или пък нещо, което е пропуснато в мостовете, важен период във времето, например. Ако някой от вас е чел тези две книги, може да опише в коментар накратко за какво и да реч. На мен ми се иска да остана в първата книга. Благодаря сърдечно за вниманието. Благодаря ви, че слушахте.